Добър вечер. Утре у нас ще има повече слънчеви часове. През нощта валежите ще спират и облаците над страната ще се разкъсват в повечето райони до ясно време. Утре сутринта ще е студено с условия за намалена видимост в низините и слана във високите полета. През деня ще е предимно слънчево и по-топло от днес. Следобед над планините ще се развива купеста облачност и на места там не е изключено слабо да превали. Ще духа слаб вятър от запад и югозапад. Сутрешните температури ще бъдат от 2 до 7 градуса. Следобед термометрите ще показват стойности между 16 и 20-21 градуса. В планините преди обед ще бъде слънчево, а следобед ще се образува купеста облачност и на места в Рио-Родопския масив са възможни краткотрайни дъждове. Ще духа умерен вятър от запад, северо-запад и температурите по върховете ще са от минус 3 до плюс 7 градуса. Пренасяме се на обратната страна на Земята в Австралия, където за пореден ден тропическата буря Ита вилнее над северо-западните провинции с бурни ветрове и проливни валежи. Според метеорологичната служба на Австралия, вихърът ще започне да отслабва от утре. Към момента най-големи щети са нанесени в Куинсланд, където сериозно пострадаха обществени и жилищни сгради и бе прекъснато електрозахранването. Добрата новина за сега е, че няма информация за човешки жертви. Връщаме се в Европа, където обстановката е доста по-спокойна, особено в западната половина на континента. Там налягането е високо и утре ще е предимно слънчево и доста топло. От север към централните райони ще се спуска студен въздух, който ще прониква с силни ветрове, облаци и валежи. Заради студеното нахлуване, утре Берлин и Варшава ще бъдат едни от най-хладните столици. Едва 9-10 градуса. Най-топло ще бъде в Мадрид, където термометрите ще показват до 27. Студът от Централна Европа още във вторник ще достигне до Балканите и ще понижи температурите у нас чувствително. Студеното време ще се задържи почти до края на седмицата, но за Великден като попоръчка се очаква затопляне. У нас във вторник през страната ще премине студен фронт. От запад ще се заоблачи. Вятърът ще се усили, а следобед ще завали. В сряда, четвъртък и петък у нас ще е студено за средата на април. Облачността ще е значителна и на много места ще превалява дъжд, а в планините и високите полета сняг. В петък валежите от запад ще спират и облаците ще започнат да се разкъсват. В събота ще е по-топло и слънчево, следобед скупести облаци и краткотрайни дъждове над планините. Въпреки че идват хладни априлски дни, нашата зрителка Александра Желева ще има пролет на балкона, точно както е нарекла и снимката, която тя ни изпрати. Очакваме и вашия поглед към времето или снимки за видеорубриката «Моята новина» на сайта Нова Нюз. Понова следва екшн-комедията «Истинска измама». Хубава вечер!